Здравейте, скъпи пътешественици! Вие сте с предаването Пътешественик, аз съм Десислава Благоева. Днес ще ви заведем на една много хубава екскурзия до държавата Израел, където ще видим свещените места. За целта съм поканила Татяна Велинова, която ще ни разкаже за всичко това. Добре дошла! Добре заварила. Ти наскоро си била миналия месец на екскурзия там в Израел. Да, последно бях октомври месец. Да. Как изкарахте там с цялата фирма? Ами, винаги много добре. И вашите клиенти, съответно. И нашите клиенти. Аз ви благодаря за поканата и за възможността да се даде гласност на едно прекрасно пътуване до държавата Израел и до светите места. Има много причини, по които хората пътуват до Израел и мога да кажа, че за последните 2 години стана доста популярна туристическа дестинация. Повече българи започнаха да пътуват до там, отколкото преди години. Да, все повече българи, защото откриха, че Израел още от времето на нашето възраждане, знаете, че мечтата на всеки българин е да поне веднъж в живота си да посети светите места, да се поклони на Божи гроб, да стане хаджия или поклонник, защото думата хадж от арабски, от превод, означава поклонник. И историята разказва за дядо Либен и хаджи Генчо. Още от тези времена българите са радетели на поклонничеството. А вие сте донесла и снимки, за които да покажем и да разкажете от пътуването с Радфеста до там. Колеги, може ли да видим снимките за Тел Авив? Това първо е картата на Йордания, после Тел Авив. На Израел, извинявам се. Аз понеже видях Йордан там. Да, с удоволствие. Ако може да върнете отново изображението на картата, това са едни чудесни снимки от променадата на град Тел Авив, главен град в Израел. Разбира се, той не е столица. Много хора се объркват, че Тел Авив е столицата. Виждате едни много красиви, модерни сгради. Това е една моя лична снимка. Крайбрежието на Тел Авив в Средиземно море, а всъщност снимката е от квартала Яфо, първия град, около който е възникнал Тел Авив. В Яфо има много голяма българска общност, а днес Яфо представлява един артистичен квартал, приютил в тесните си улички много занаяти, художници, частни музеи. Но Яфо е обърнал внимание и на действието на зодиакалните знаци в живота на хората. И в Яфо може да видите една красива мозайка. Между другото, това е един красив подход към Стария град и към Яфо. И така, можете да видите една красива мозайка с зодиакалните знаци. Това пък е наречена вратата на нациите. Едно изображение на обединението на всички, на трите световни религии и разбира се на всички народи. Последният фонтан, който виждаме в момента, това е пак подчинен на зодиакалните знаци. Фонтана е много красив, откри се преди година и половина и в него едни скулптурни изображения може да разгледат вашите зрители. Продължаваме разходката в Яфо. Винаги се провеждат пътуванията с професионален екскурзовод в Израел. Говорят на български език. Различни обекти. Ето, например, сме спряли пред Делфина, свързан с историята на Свети Петър.
една много красива църква в Яфо. Виждате, че първата среща, която правят туристите с Израел, когато за първи път кацнат в Израел, то непременно първата среща е именно от този хълм Яфо и подхода вече към красивото крайбрежие на съвременния град Тел Авив. Хората посещават Израел по няколко причини и наистина си струва човек да отиде да се запознае с една държава от Близкия изток, разположена по крайбрежието на Средиземно море. Израел не е голяма като територия. В измерение север-юг е някъде около 490 км, а в ширина изток-запад е около 70 км. Разстоянията са кратки, пътуването е много приятно и много лесно. С автобуси ли се пътуват? Изцяло с автобуси. Автобусите са модерни, климатизирани. Няма като нашите трамваи, нали? Не. Транспортът в Израел изцяло е организиран с автобуси. При последното си ходене се изненадах, че пътувахме с автобус последна марка. Няма да споменавам каква е марката на автобуса, но само да кажа, че вече са оборудвани с видеокамери и шофьора, примерно, може да нагласи така камерата, че туристите да виждат екскурзовода отпред. Тези, които стоят най-отзад, в същото време да наблюдават и на екран екскурзовода, който говори, който обслужва групата. И те да са близо до екскурзовода. И те да са близо, точно така. Много сте права, че са съпричастни, нали, с цялата емоция, която влагат израелските екскурзоводи. Да, те са подготвени на едно много високо ниво, защото, както ви казах, самото пътуване в Израел не представлява някаква екскурзия за атракции. Постарали сме се да направим такова пътуване, което да е лежерно. Темата по отношение на религията е леко по лека се представят и посещават обектите, тъй като има случаи на туристи, които за първи път попадат там, или пилигрими, които изпадат до нервно разстройство, когато посетят светите места, когато се докоснат до всички места, където е живял и проповядвал Исус Христос. Аз препоръчвам на поклонниците и на туристите да посетят Израел в един така подреден начин. Хубаво е да, когато кацнат на летище Бен Гурион, то се намира... Бен Гурион се казва, така ли? И колко часа се пътува до там? 2 часа и половина е полета. Не е тежък, много е приятен, разбира се. Бен Гурион е името на първия министър-председател на израелската държава, основана на 14 май 1948 година. Нали, на негово име е кръстено и летището. Летището се намира между Тел Авив и Ерусалим. Последните години с новото строителство, с разширяването на градовете, хората си мислят, че едва ли не кацат в Тел Авив. Много е красиво, когато летите и навлизате в държавата от към Средиземно море, се виждат едни прекрасни гледки на бреговете. И може да ги видим с книгата, с снимките, които сте донесла, да покажем на зрителите. За мен е голямо удоволствие. Нека видим всички снимки, колеги. Благодаря. Нека да следваме един такъв маршрут, който имах аз предвид. Започваме с централната част на Израел. След това продължаваме по протежението на Средиземно море
и посещаваме исторически градове. Първият от тях това е Кесария. Кесария свързана с построяването на двореца от цар Ирод, но туристите се запознават чрез един много хубав филм. Ето едни чудесни снимки от Кесария. Един добре запазен... Да, това е плажа в Нетания всъщност. Това е Нетания. Защото Нетания е курортен град, разположен на Средиземно море. Там ходят ли се гмуркат или не може? Не, любителите на този вид спорт трябва да посетят Ейлат. Това е един много красив курортен град на Червено море. Но нека сега да се върнем към тези снимки, които виждаме от Кесария. Кесария или Цезар, нали, това е превода, защото градът е строен от римляните. Първо се издига, разбира се, крепост на цар Ирод и след това в 6 етапа на развитие градът преживява много бурна история през турското нашествие, през кръстоносните походи, римляните, това, което са строили, периода на византийската епоха, строени амфитеатри, до наши дни археологическите разкопки, които може би около 1 час туристите са впечатлени от всичко, което показва величието на Кесария. Днес Кесария е един модерен град с частни къщи, така на по-богати и по-заможни хора. Хората идват тук на плаж, намерят ли свободно време, веднага използват хубавите плажни ивици около съвременния град Кесария. Да продължим още на север, ви предлагам. След Кесария. А кога е подходящо там за плаж? Това е един много интересен аквадукт, който виждате, запазен в неговите си форми много добре. Аквадукт, който е снабдявал Кесария с вода от планината Кармел. И именно виждате една хубава снимка на плажовете около Кесария, там където и гостите на Израел и самите жители използват за място за почивка. Амфитеатъра. Днес се използва също този амфитеатър за провеждане на много културни мероприятия, концерти, постановки. Надявам се, че ви е интересно да видите... На мен ми е интересно всичко, което виждам. Да, това е макет на целия комплекс на Кесария и нашата екскурзоводка разказва подробно етапите на развитие и съдбата на Кесария до наши дни. Те на български разказват. Изцяло на български, както ви казах, едни много добре подготвени екскурзоводи с изключително отношение към туристите. Уважават всяко едно искане на туристите. Към българския турист как са настроени? Трябва да отбележим и факта, че България и споменаването на България е номер 1 за евреите, защото е исторически факт спасяването на българските евреи. С изключително уважение посрещнат всеки български гост в Израел. Това е хубаво и е много добре, че и те идват тук, и българи ходят там. Да. Те идват на нашето море лятото. Не само на море, израелските туристи идват в България по причина нашите спа-курорти, тъй като намират, знаете, при тях влагата е много голям процент, имат доста заболявания аспираторни на опорно-двигателната система
и израелски туристи идват в България най-вече за да намерят добри условия за лечение и спа процедури. Добре, за религията да кажете нещо повече. Ами, религията, знаете, в Израел е единственото място, на което по най-толерантния начин, въпреки събитията от последните няколко дни, аз съм убедена, че ще се намерят начини и форми на преговори и това напрежение просто е за кратко време. Трите религии, които световни религии, монотеистични религии, които се събират в Израел, това е уникалното на държавата Израел и на мястото на светите места. Един пример ще дам. Над Божи гроб има точно 42 лампи, които непрекъснато светят. Те са разпределени 3 пъти по 13 за католическата, за православната, за арменската църква и още 4 за коптската църква. Знаете, че коптите в Южна Африка са християни, копти. И уникалното на Израел е приютяването юдейската, християнската и мюсюлманската религия. Това е най-уникалното, което всеки посетил Израел може да види, как на едно място всичките имат един Господ, как всичките се обединяват около това да има мир, да има разбирателство, да има развитие, да има съграждане на съвременния живот. Да, значи на едно място всички, независимо от религията, се събират на Божи гроб и се молят. И стават хаджи. Разбира се, да. Нещо специално трябва ли да правят, за да станат хаджи, или просто да влязат се помолят? Как е самия ритуал? Ами, ние ще стигнем и до този момент в хронологията на нашите снимки. Аз ви предлагам наистина по този начин да ги разгледаме. Нека да разгледаме следващите снимки, че и последващите, и Ето, озовахме се в бахайските градини. Това е една друга религия, може да се каже по-съвременна, бахайската религия. Виждат се колоните от част от храма на Бахаула, водителя на бахаите. Намират се в град Хайфа. Хайфа е третия по големина град в Израел. Много важно пристанище на Средиземно море. Хайфа е един съвременен, красив град, но и той със своята хилядолетна история. Следващата снимка може ли? Да, Хайфа, ето виждате една прекрасна панорамна картина към пристанището на града. Казах, че той е третия по големина и най-важно пристанище на Средиземно море. Красивите снимки са от бахайските градини. Те са разположени амфитеатрално в града на 9 кръга първи тераси. След това следват още 9 тераси, като по средата е разположен и бахайския храм. Градините се поддържат от, да не кажа, стотици градинари. Според, това е купола на бахайския храм, според сезона цветята се подменят, но тези вечно зелените дървета, кипариси, портокалови дървета присъстват. Това е една хубава панорама, от която вашите зрители могат да видят наистина как са аранжирани по склоновете на Хайфа тези прекрасни бахайски градини. Това е в подножието и от тук, например, се виждат само първите 9 тераси на бахайските градини. Виждате, че те се увенчават с храма на Бахаула.
Бахайството е едно ново учение, което казва, че трябва да се обединят всички, да няма различни религии и да бъдат Всички в обединени една. само в една религия, тъй като трябва да имаме наистина Един Бог. Господ, един Бог, в който да вярваме. Учението проповядва, мога да кажа, същите 10 Божи заповеди, които човек, ако половината спазва дневно, ще живееме прекрасно. Да, ако се спазваха, нямаше да има негативни неща в този свят, ама. Ами, стараеме се. Аз мисля, че всеки от нас носи доброто в себе си и най-вече след едно посещение в Израел си дава равносметка. Става ли по-добър Наистина. човек след посещението в Израел? Според мен е така. Според мен е така. Наблюдавам много наши туристи, които вече към края на екскурзията се променят. Към добро. Към добро, да. Религията на какво учи? Религията учи хората да се отнасят един към друг с толерантност, с търпение, с разбиране, с взаимопомощ. Така че препоръчвам на всеки поне веднъж в живота да отиде и да посети Израел. Следващите снимки са Продължаваме на север и много близко до Хайфа, завършека на залива. Ще посетиме град Ако, например. Или Акра, от превод, нали, Анкър, това е котва. Котва ли означава? Да, котва. Ето, тук нашите зрители могат да видят подземния град или първия град, който е възникнал, създаден от ордените на хоспиталиерите, след това на тамплиерите. Знаете, че ордена на хоспиталиерите има задача да организира такива места, в които да приютява хора и да се грижи за хората, да създава място за лечение, място за почивка, място за приют. И в Ако днес туристите посещават подземния град. Той е много добре разкрит, правят се непрекъснато реконструкции и даже и наскоро сега, октомври месец, като бях, виждам, че се влагат много средства и сили вътре тези подземни зали и тунели, които ние видяхме, да бъдат много добре консервирани. Някои се боядисваха. Различните зали, които можем да видим, виждате архитектурния стил, по-скоро една готика, която след това преминава в барок, тези заоблени меки форми. Естествено, тези зали показват. Това на мен ми е любимата зала. Ето тук за първи път виждаме. Да, това е залата на трапезарията. Там, където са се хранили всички заедно. В тази зала присъстват и самите символи. По стените могат да се видят цветето лотос. Днеска, например, залата може да се наема за различни събития и мероприятия в съвременния ни живот. Една Алказар, една хубава снимка от цитаделата към джамията. Нека пак кажем, че на всяко място, където и да сте в Израел и в който и град да се намирате, срещата на трите религии е чувствителна. Мюсюлманство, християнство и католицизъм. Така че това е емоционалното натоварване, за което ви споменах преди малко. Хората не могат лесно да си обяснят как всички живеят заедно и под едно небе и на една земя. Да. А какви са по душа израелците? Първо много весели хора, много гостоприемни, обичат комфорта, обичат живота, радват се всеки ден на живота. Държавата е много подредена. Ако както пътувате и на север и на юг,
особено на юг, там където се намира и Мъртво море, един световен природен феномен, ще видите, че израелците са превърнали пустинята в рай. Защото... Нека видим, колеги, с снимковия материал. Ние преди това обаче се насочваме към Галилейското море. Това е разположено на север. Галилея, нарекли сме я християнска Галилея. Сега хората какво виждат? Виждат една снимка на християнска църква, която е построена. Това е нова, модерна църква. Това църква ли е? Това е църква, нова, модерна. Много модерна, наистина. Тя прилича малко на НЛО. Ресторант някакъв. Не, прилича на НЛО, ако я погледнете от птичи поглед. Да. Но тя е построена върху къщата на Свети Петър. Още с влизането, вече всички се сещат, че това е Капернаум или градът на Наум. Тази съвременна църква е построена точно върху къщата на Свети Петър. Каква е храната там? Ние виждаме, се шегуваме, че това е къщата на тъщата на Свети Петър. Къщата на тъщата, защото Свети Петър наистина, Симон Петър, помолил Исус да му помогне, нали, тъща му била болна и се шегуват българските туристи, вика, и той взел, че излекува. Не, това е един, ето виждате, точно под съвременната църква, начина по който на времето са се строяли църквите. Всичките са били кръгли като ротонди и можете да забележите и подовото покритие, което е изцяло с мозайки. В този голям комплекс руините ни показват, че на това място е съществувал добре развит град, тъй като са открити и синагога, ето и самата статуя на Свети Петър, който държи ключа в едната ръка, в другата ръка жезъла и долу ниско, както виждате, има изобразена и една риба. Това са копти, например, от Южна Африка. Защо риба? Защото там, когато отива Христос, какво намира? Намира едни рибари. Намира едно рибарско селище. Това е бил основният поминък на хората, които живеят около Галилейското море. И всъщност годините, през които Христос е живял там и се запознал или е приел, са го последвали първите му ученици, се е случило именно в Капернаум. Андрей, Яков. Около Галилейското море, както сега ще видите, и аз съм много горда с тази снимка, са построени различни църкви, пак така християнски. Тази, например, е гръцката ортодоксална църква. Не знам защо е това решение да се направят тези розови куполи, но тя е едно много прекрасно място, заредено с положителна енергия. Всички православни, нали, ортодоксални, както и ние, посещаваме на всяка цена гръцката ортодоксална църква. Но около Галилея, наречена християнска Галилея, са едни от най-важните места, свързани с делата на Исус Христос. Това е Тапха, мястото, където е извършил едно от чудесата си да нахрани събралото се множество, да слуша неговите проповеди. Знаете, с 2 риби и 5 хляба е нахранил всички, които са се събрали около Галилея. Може ли, колеги, още снимки да видим? Да, много се надявам. Сега изведнъж попаднахме пак в християнска Галилея и в една от най-важните църкви. Това е църквата на блаженствата. Те са 8 блаженства. Мисля, че имаме и една снимка на 8-те блаженства.
аз се страхувам, че мога така добре да ги изброя. Но именно една от проповедите е блажени са невежите. Това е една хубава панорамна снимка на Галилейското езеро, Галилейското море, Красиво е, Кинерет. наистина. Да, езерото Кинерет под най-различни наименования. Може ли си Познато. довършите? Блажени са невежите. Ами, ако разрешите, мога ли да ги прочета? Това Може, искам да тази покажа и книга. на вашите зрители за наша радост. Да, за наша радост. Както ви казах, все повече и повече туристи посещават Израел и се отпечати една много красива книга на български език с изключително много фотоси. Така, посещавайки блаженствата, мога ли да ги прочета? Да, точно това исках аз страхувам се, че ще да ги ги кажа довършите. правилно наизуст. Блаженни са бедните духом, защото тяхно е Царството небесно. Блаженни плачещите, защото те ще се утешат. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Блаженни гладните и жадните за правда, защото те ще се наситят. Блаженни милостивите, защото те ще бъдат помилвани. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блаженни миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. Блаженни изгонените заради правда, защото тяхно е Царството небесно. Тази църква, която видяхме ние, тя е октогонална или това е 8-ъгълна. Можете да върнете някои от снимките отново. Църквата е строена от един италиански архитект Антонио Барлуци 1967-69 година. Това е книгата, от която четохте. Да, това е тази книга, издадена на български език, специално за българските туристи. Не е много широко разпространена, по всички места. Уличните търговци общо взето продават книги на други по-популярни езици, но за наша гордост има и книга на български език. Благодарим на издателя. Да благодарим на издателя. Много сте права. Аз не съм се поинтересувала, но тя е определено под ръководството и егидата на Министерството на туризма на Израел. Иначе други печатни издания не могат така безразборно да се издават. Съдържа много голям брой фотоси от всички свети места на Израел. А може ли да видим следващото, колеги? Най-добре е да продължиме. Ние разказахме... Да продължим пътуването. Да продължим пътуването. То цял ден няма да ви стигне, за да обиколите Галилейското езеро. С Тапха, с Капернаум, с църквата на блаженствата, Гръцката ортодоксална църква. Сега е най-добре да се насочим и към Назарет. Градът Назарет. Кой е Назарет и с какво се свързва? С Дева Мария свързваме Назарет. Какво се случва там? Когато тя, ето в тази католическа църква, е построена на мястото, където ангел Гавриил се явява на Мария и казва: ти си избрана сред жените да станеш майка на нашия бъдещ Месия, на нашия Спасител. Това е една много хубава панорамна снимка, именно на базиликата, която се издига на мястото на Стара църква.
Тя също е проектирана и строена от този италиански архитект Антонио Барлуци. Той, между другото, е проектирал и строил на много места в Израел църкви. Много е внушителна базиликата. На нейния вход е изписано, това са руините, останките на предишните църкви, преди тази нова, съвременна, красива базилика. Виждате разкопките, те са много добре запазени. Непрекъснато има и се правят някакви открития. Трябва да ви кажа, че аз често пътувам до Израел и ако не отида 2 месеца, след 2 месеца нещо ново е изникнало, нещо ново е разкрито. Тоест там са новатори, постоянно правят нещо. Ами да, тази ново, богата история, която има на земите на Израел, наистина едва ли до край ще се разкрие, едва ли до край ще се разкопае, както се казва. Базиликата е на 2 етажа. Ние видяхме мястото, където сега в момента виждаме мястото, където се извършват и проповедите и службите от католическите, от православните и от арменските църкви. Интересно нещо е цялата декорация на базиликата. Това е главният олтар, там където се намира, където е изобразено Възнесение Христово. То е един много красив гобелен. Цялата базилика и нейните стени, аз съжалявам, че не ви предоставих по-отделно снимки на дарените икони от цял свят. На целия католически свят и християнски и православен. Интересни изображения на Дева Мария. Даже дали ще успеем да ги разгледаме всичките, ако може колегите по-бързо. Много се надявам, да. Вижте това, тази светлина. Какво исках да кажа, че на входа на базиликата пише точно това. Който познае и се издигне духовно, той ще види и светлината. Значи човек първо трябва духовно да е силен, за да може да прогледне и да види светлината пред себе си. А следващите снимки, колеги? Всички останали? И на български пише? Да, това е на български. Много интересно е мястото на река Йордан. Ярденит се нарича. Там се провеждат днес този ритуал, това таинство, което е извършил и Йоан Кръстител, покръствайки Христос. Цялата тази стена, която опасва мястото на Ярденит, е с всички. Това е наша група, виждате българското знаме, едни бъдещи, те защо са в бяло? Едни бъдещи хаджийки. Защото покръстването в река Йордан се извършва точно по този начин. Обличате бяла роба, дълга, която трябва да ви покрива изцяло ръцете, до глезените, изцяло краката. Много интересно. И на това място е устроено специално за поклонници възможност да могат да извършат същия ритуал и да се покръстят за втори път някой, предполагам, в река Йордан. Разликата, между другото, ето това е една снимка, която показва католици, които извършват този обряд. При тях е много добре организирано. Пастор в водите, до 3 пъти трябва да потопи поклонника, до 3 пъти трябва да го потопи. За мен това са уникални кадри. Не искам да ви кажа преди колко години съм ги правила, но искам да ви кажа, че при католиците е доста организирано. Те четат псалми, свират с флейти, докато при нас ние сме ощетени малко в това отношение, защото потопяването в река Йордан по-скоро го намираме като една разхлаждаща емоция.
Но Ние по-ли не сме вярващи в сравнение с други народи? Вие като водите екскурзии, какви са да, ние сме впечатленията? атеисти. Моите впечатления са, че много Не сме хора... от вярващите нации, така ли? Ами, не искам да се набърквам, защото действително мога да кажа, че нашата църква ни е длъжник в това отношение. Трябва да се работи и с подрастващото поколение, с малките деца и да се учат на уважение, на почитане на институцията църква, да се зачитат традициите. А там учат ли в Израел децата от малки? Ами да, За вяра, да вярват в Бог. еврейската религия, естествено. При тях обаче, сигурно това ще попитате, всеки се стъписва, когато види един ултра ортодоксален евреин. Виждали сте ги Да, с с широките шапчици. шапки. Да. Кипата е едно, кипата е за всички мъже при Какво изобразява евреите. тя и защо я носят? Ами, за да не се чувствате по-висок от Бога, нещо, което ви Учи натиска. на смирение, така ли? Ами, на смирение и на това, нали, да не вдигате Да не вдигаш много глава. глава, че до там. Да. Ето какво До значи там на ви е, да, суетата, ако мога да кажа. Не, аз говоря за тези ортодоксалните, които имат съвсем отделен живот, съвсем отделен свят. Те са предназначени да се молят, да страдат, да четат книгите, да ги преписват. Имат много деца. Те, например, при тях жената е една фабрика за деца. Тяхните семейства са 4, 6 до 9 деца. А на почет ли Мъжете е там не жената? работят. На почет ли? Или... Светските жени, да. Но тези, които са жени на ортодоксалните, не, за съжаление. Тя работи, тя изхранва и гледа децата, тя е за всичко. Мъжа само се моли и чете книги. Значи мъж да си в Израел. Не в този смисъл, разбирате Така ли? някои Точно биха го това е. Не, прочели. точно това е разликата и точно това хората, когато за първи път отидат там или въобще не са се подготвили, не са чели, те буквално са стъписани на този начин на живот. Аз се опасявам, че времето ни свършва и ще трябва да продължим с темата за Израел следващ път, защото остана да видим Витлеем, Иерусалим, а няма време. С удоволствие бих ви гостувала, Наистина, защото... приключва ни времето. Приемате поканата за Благодаря още едно ви. гостуване. Да, и още много пъти бих ви гостувала, защото темата е неизчерпаема. Съжалявам, че толкова много неща не се казаха. И то най-важните. Нека да оставим Виа Долороса за следващия път. С удоволствие ще ви гостувам Нямаше отново. как всичко да се разкаже в едно предаване, скъпи зрители, но следващия път ви обещаваме, че ще довършим с темата за Израел. А вие, ако обичате екскурзиите, ако обичате да се будите на нови места, да опознавате нови култури, тяхната история и начин на живот, тогава гледайте ни. Всяка седмица бъдете с пътешественик и с мен, Десислава Благоева. До нови срещи и усмихнат и прекрасен ден ви желая. Благодаря и от мен.